Послание на Адама. Промяната започва от вас, от вашето сърце, вибриращо на чистотата на радостта и любовта. Ето ме сред вас, скъпи деца на светлината, будители на Христовото съзнание, избрали да се въплатите през този важен период на тази планета. В момента вашите сърца са активирани отново и блестят в прекрасни цветове на дъгата. Днес аз идвам да ви припомня, че вие сте антените на Христовото съзнание в това измерение. Вие представлявате брилянтни кръстове, кръстове изкрящи от Христовата любов, които вървят по повърхността на земята сред вашите братя и сестри. И ето, че аз, Адама, вашия брат, ви моля днес да престанете да се съмнявате във вашето различие, да го приемете и да го проявите сред вашите семейства и приятели. Защото, бидейки себе си, осмелявайки се да проявите вашата истинска идентичност, вие ще им помогнете, вие ще накарате душите им отново да вибрират. Бидейки себе си, следвайки вашата интуиция, осмелявайки се да бъдете и да действате според вашите вътрешни вярвания, вие вибрирате на нова честота, честотата, която докосва хората. Аз, Адама, ви казвам, че тази ваша роля е изключително важна. Вие сте се подготвили от хиляди години да дойдете и да покажете блясъка на вашето сърце в това измерение. И днес ви моля да приемете изцяло вибрациите, които сте. Приемете себе си безусловно, с цялата си любов, за да може вашето сърце да заблести, прояви този блясък в това измерение. Това е изключително важно, защото именно по този начин новата земя ще може да се утвърди в това измерение. Промяната тръгва от вас. Вие, които търсите, вие, които знаете, че има нещо друго от това, което съзерцават очите ви, вие, които вътре във вас сте винаги вярвали в един живот, който е проявление на мир, уважение и хармония. И ето аз, вашия брат Адама, съм тук, за да ви го припомня. Изправете се и вървете уверено сред вашите брати и сестри. Осмелете се да проявите вашето различие. Осмелете се да бъдете такива, каквито сте сред вашето семейство и приятели. Именно по този начин новата земя ще може да се прояви в това измерение. Ние, вашите звездни брати и сестри от Телос, имаме нужда от вас. Планетата има нужда от вас. Тя ви е хранила хиляди години, за да може любовта във вас да се разрасне и да сътворите отново хармония, уважение и равновесие, от които толкова се нуждае това измерение. Ето, че вие си задавате въпроса: кои сме ние всъщност? Вие сте проявление на божествеността в това измерение. Вие сте източника, въплатил се в това измерение, и сте дошли да покажете вашето различие. Всеки един от вас носи това различие в себе си. Вие сте дошли да предложите сърцето си, любовта си, за да участвате в създаването на новата земя.
Огледайте се около вас. Мислите различно. Вие вярвате различно. Вие търсите различно от другите хора. Защото вие носите това сърце, тази светлина, тази любов, тази надежда, тази памет от един по-щастлив живот, изпълнен с любов и уважение. Вие сте се въплатили в това тяло, за да претворите този живот първо във вашата среда, във вашето собствено сърце. И аз, вашия брат Адама, ви приканвам да започнете да слушате това сърце и вашата интуиция и да се осмелите да мислите и да действате различно. Осмелете се да посеете семената на новото съзнание. Осмелете се да докоснете колективното съзнание. Вибрирайки различно на частотата на любовта във вашето сърце, което знае, което вярва и което познава. Така че, деца на светлината, благословете тази планета с вашите очи, с вашите ръце, с вашите думи. Благословете това време, което е в процеса на проявление, в това измерение на тази планета. Вие сте част от голямата промяна. Не търсете другаде. Не търсете новото извън вас. То е във вашите сърца. Всичко тръгва от вас самите. Вие работите във физически план, но знайте, че всеки един от нас, всеки един от вас е придружен от армия духовни водачи. Свържете се с тях, говорете им, помолете ги да ви помогнат, да ви ръководят и ще видите как чудесата ще се разкрият пред вас. Разтворете обятията си, деца мои, тази планета, това измерение имат да ви предложат много. Подгответе се да посрещнете големия ден, живота, истинската свобода. Ние сме с вас, планетата е с вас. Приемете се такива, каквито сте всъщност. Приемете любовта и се осмелете да бъдете различни. Аз съм Адама, вашия брат, този, който ви носи в своето сърце. Благодаря.